Road show, let's go! I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love. Идваме! To be what I want, I'll keep dreaming. Здравейте, аз съм Лора, Salesforce консултант в SoftSurf. Днес сме в Пловдив, градът под тепетата, и ще си говорим на много интересни теми. Какво е да си жена в IT сферата, какво е Salesforce, какво е да си бизнес аналист и много други. Време е да започваме сега! Чувството да бъдеш жена в IT сферата, Василена? Прекрасно. Страхотно. Какво първо предизвика интересът ти да работиш в тази сфера? Ами, исках да опитам нещо ново, различно, но вече съм толкова време в компанията, над 7 години, че съм забравила какво е да си извън IT сферата. Какво те вдъхновява в работата ти? Какво продължава да те вдъхновява в твоята работа? Работата с хора. Наистина имаме прекрасни колеги и това е нещо, което мога да кажа като отличителна черта за SoftSurf. Can you share the key moments from your presentation today? Sure. I was helping the people to find the answer to the question why SoftSurf. What are the advantages of working at SoftSurf? There are huge advantages. It's the company that is making the people successful, and this is a key component to make the client successful as well. Димитър се казвам, на 30 години съм и живея и работя в град Пловдив. А какви бяха твоите очаквания за събитието днес? Ами, честно казано, очаквах да се запозная с компанията и с някои от лицата, които работят там. Също така очаквах да се забавляваме, което се получава доста добре до тук и наистина не съжалявам, че отделих почивния си ден, за да дойда тук при вас. SoftSurf е една доста голяма компания, която работи в много добра посока и се занимава с страшно много платформи. И като компания, която дава шанс на много таланти да се развиват и която наистина предлага много бенефитс от типа на 25 дни годишен отпуск, възможност за работа от вкъщи, възможност за кариерно развитие, смятам, че SoftSurf е правилното място наистина. Can you share with us some key moments from your presentation today? Of course, we were talking about difference between SoftSurf and other software development company, about our approach, how do we deliver, and what makes us best of the best in this area. What inspires you in your daily work life? The freedom of problem solving and making some decisions. And what advice would you give any lady who is thinking about beginning a career in the IT sector? You can bring everything you already have to this work, and everybody will help you to grow. А защо мислиш, че е важно повече жени да се присъединят към IT сектора? Няма някаква разлика от възможностите, които може една жена да има, да се развива в IT и от височините, които може да достигне като позиция. Какво е да бъдеш жена в IT сферата? Бих казала, че е страхотно да си жена в IT. Имам изключително много вдъхновяващи колеги, които ме зареждат всеки ден. А какво би се посъветвала сама себе си, ако беше в началото на кариерата си? Да започна в IT колкото може по-бързо. А защо според теб повече дами трябва да изберат IT сектора като свое поле за развитие, тъй като това е нашата тема днес, жените в IT сферата? Скоро някой колега ми каза, че аз съм бил първия мъж бизнес анализатор, който вижда, което беше малко странно за мен, но приветствам всяка една дама, която иска да се занимава, да се преквалифицира в IT сферата. Тя е необятна, не е задължително да имаш технически знания, за да се преквалифицираш в бизнес анализ сферата конкретно. Какво би посъветвала всички жени, които мислят да започнат кариера в IT?
Да го направят. Просто да го направят. Различно е, не е толкова страшно и е много готино. Какво отличава според теб SoftSurf от други компании? Ние сме глобална и доста голяма компания с 13 000 служители. И въпреки корпоративната сфера и среда на работа, компанията е пряко ориентирана към развитието на хората. Днес си говорихме за технически интервюта и как да бъдем малко по-успешни в това да се представим възможно най-добре по време на техническото интервю. А какво би посъветвала всички жени, които мислят тепърва да започнат кариера в IT сектора? Ами да го направят, защото е наистина интересно, много предизвикателно и не мисля, че това, че си жена е фактор и наистина е много приятна атмосфера, в която да се развиваш. Аз съм Василики, на 22 години съм. За първи път идвам на такава презентация и много бих искала да започна да работя в тази сфера. А какво би посъветвала дамите, които мислят да започнат така като теб кариера в IT? Че няма невъзможни неща и че всички сме равни. Би ли споделила с нас накратко ключовите моменти от твоята презентация днес, Лора? Salesforce е страхотен продукт. Също така, какви възможности предоставяме в SoftSurf за развитие в сферата на Salesforce. Какво те вдъхновява тебе като бизнес консултант за Salesforce? Резултатите, които виждам в клиентите, при които работим, как успяват да бъдат изключително успешни. А какво би посъветвала една дама, която се замисля да започне в IT индустрията или по-конкретно в Salesforce? Да не се колебае, веднага да потърси възможностите, които предлагаме и да не очаква от себе си да знае всичко, да бъде по-отворена към новите неща и да вярва в себе си. Това беше всичко от нас. Времето беше не много добро, за разлика от настроението. Благодарим на всички участници!